нея да се готви Филип Пергот с любяща. Тук звънец почва да изтече времето, Лана като пусне флаг. Лана като пусне флаг. Още веднъж повтарям, паркура е на еднократен бараж. Това означава, уважаеми дами и господа, че след като приключи основния паркур и имаме състезатели с равен брой грешки, най-напред ако имаме двама или повече с нули, те ще участват в баража, като ще бъдат повдигнати определен брой препятствия, които ще ви съобща след малко, като свърши основния паркур. Ама ги прескача? На седмо 4 грешки. Ако се бори повече, значи повече грешки се случва. Отпада. Някой се бори повече от една в града. Повече грешки, да. 9-0. Браво. И 10-то двойната комбинация без грешка. 57